Отвори портфейла си и ми кажи, знаеш ли къде ти отиват парите всеки месец? Перилен препарат 15 евро, омекотител 6 евро, бустер за петна още 4, над 20 евро на месец. И това е ако купуваш средния клас, не скъпия. На година това е над 200 евро, само за пране. Само за да сложиш дрехите в пералнята и да натиснеш бутона. А сега помисли колко от тези пари можеш да отидат за нещо друго. За вечеря навън, за дрехи за децата, за почивка. Вместо това ги даваш за пластмасови бутилки, които после изхвърляш и замърсяват планетата. Преди 6 месеца спрях да купувам всичко това, буквално всичко. Перилен препарат, омекотител, бустър, махнах ги. Замених ги с едно единствено нещо. Перилна кърпичка Blue Mission. Слагаш я в барабана, натискаш бутона, прането е готово. Пере на 30 градуса. Не трябва омекотител, защото формулата не оставя остатъци и дрехите запазват мекотата си. Не трябва бустер, защото растителните ензими разграждат петната сами. Едно пране ми струва под 15 цента. 15 цента, не 50, не 80, а 15. На месец харча по-малко от 3 евро за пране. На година около 36 евро вместо 200. Разликата 160 евро, които остават при мен всяка година, без да се откаже от нищо. Дрехите са чисти, меки, без мирис на химия, а дори и по-чисти от преди, ако трябва да съм честен. Няма да ти казвам какво да правиш, просто си направи сметката, както аз я направих. И после реши сам. Full Mission, линкът е отдолу в описанието.